През цялото това време един мъж търпеливо чакаше реда си. Часове наред 29-годишният Тони от Първенец се подготвяше за влизането си при журито. Аз съм оракулът на Music Idol. По съвпадение на случайността се запознах с Тома на кастинга в Пловдив миналата година. И тогава успях да усетя, че това е човек, който има талант и ще продължи напред. Като че ли нещо ме водеше, аз просто го следвах. И друг път ми се е случило така да усещам хората на изкуството. Това не е нещо, което мога да го обясня, тъй като минава през моята призма на чувствителността и на съзнанието ми. На всеки човек трепти със своя собствена чистота. Най-тъжният момент в живота ми беше, когато осъзнах, че съм изгубил себе си напълно. Бях в една градина и седнах там, имаше деца и седнах близко до една майка. Тя беше с бебе. Направи впечатление, че бебето ме гледаше продължение на 5 минути, без да се выдръпне главата. Страшно много обичам да пея, също така и музиката. И това е един от начините, чрез които намирам себе си. Здрасти. Добър вечер. Здрасти. Нашите колеги доста ме умориха. Какво ти направиха? Симаха ме. Какво ще пееш? Една балада на Foreigner. I don't wanna live without you. Сега ще чуем. Да. Хубаво. Сега се за стола. Моля? И какво друго? Българска песен? Това ще изпея пък вече, ако имам сили. Това. Добре. Сега какво става? I find myself in a stray situation. I don't know how. What seemed to be infatuation, some different now. I can't get by if you were not together. Can't you see? I'm live without your love. Мисля, че е достатъчно. Доста съм уморен вече. Това е качествено нова Не, композиция. сега са ме снимали, просто... Друго е. Те просто са ти смукали сили. Някакво друго парче, освен Foreigner? Българско. Българско ли? Имаш? Ще го първам, то просто... Не знам дали има сили. Може и чуждо, може английско. Значи аз да ви кажа, забравях, съм прегръкнал в момента. Аз съм настинал. Така ли? По някое време да ми се оправя гласа, но като изморя и напълно си отива. Това се дължи. Какво? Чакай. Свети над нас нова нощта, с нова луна, с нови звезди. Свърши се днес, вече утре. Утре живей, утре бъди. Не, просто нямам сили. То се усеща още. Загубил съм си вибрацията просто. Нещо на английски да чуем. Английски. Thinking... Този памет, то стоп. Може да седнеш, не си изморен. То стоп по-зле. По-добре послушат тето. Тета ме измукам. Поне да видя текста малко по-добре ще ме е. Добре. Това пък много трудно бе. Thinking about you, I'll believe in young years. Чакай нещо друго ще пусна. По-добре ли се чувстваш като Не, седне? това не, чак. По-добре. Well, get around, you wanna leave, you wanna move to the sound, get fire in your veins, broken heart, you still stop the vein, but sometimes I wonder, I look in your eyes, baby, I'm thinking of some other guys, yes I know,
Не, просто няма да стане. Много текстове, че ги забравям. Дръж се, човече. Дръж се. Андро, Да. дай един стен стол. Дай стои за всеки случай. Ела да ми помогнеш да видим се. Давай, Нямам Тони. сила. Чувам та страба, тя за мен звучи. Не, просто много се уморих. Тръба, бе, човек. Къде е тръба, Това е бе? от една песен просто много. Тръба, бе, брат. Тръба чува той, бе. Това само да знаеш да не се. Добре, взимай го, няма да сядам. Приятелю, дали да им такова вече да не си ходим, бе? Ще ходим, да. Да си ходим, бе, че ми чуе. Дай пак за тръбата, хареса ми. Само това изпей. Ти го пробреше. Чувам та страба, тя за мен звучи. И не мога пак да стана смел като забой, без светлината. Справих се, тежко беше, но се справих, това е. Просто се справих, това е. Нямам никакви сили.